Уважаеми зрители, продължаваме дебата за Истанбулската конвенция. За или против, мисля, че студиото присъстваме хора, които имаме само едно мнение във връзка с тази конвенция. При мен са адвокат Стефан Сталев и Кристиян Димитров от НМЛ-тока. Добро утро, казвам и на двамата. Добро утро. Преди това само малко повече информация. Лидерът на Атака Волен Сидоров взе на мушка заместник шефът на ГЕРБ Цветан Цветанов. Той го обвини, че е основният ГЕРБ, който настоява за приемането на така наречената Истанбулска конвенция. Ако някой събори правителството, това ще бъде Цветан Цветанов заради този подход и начин, по който се опитва да прокара нещата, които не се харесват и не се приемат от български народ, написа в коментар лидера на партия Атака Волен Сидоров в социалната мрежа Facebook. Кристиян Димитров, виждаме наистина така доста сериозно раздвоение в редиците на основната политическа партия, именно ГЕРБ. Явно има различни лобита. Едните са за, другите са против, така иначе българския народ пък в по-голямата си част, близо 80% от едно проучване, е против ратифицирането на Истанбулската конвенция. Въпреки че не си част от партия ГЕРБ, все пак как ще коментираш това, което се случва? Да, така е, но въпреки това, дори в самата партия ГЕРБ има два вида явно сили, които действат. Здрави сили и такива, които са нездрави. В случая Цветанов явно се опитва, председателя на парламентарната група на ГЕРБ, да действа по един доста такъв начин, който е неприемлив за българското общество, налагайки конвенция, която ще ощети в огромни мащаби българската нация, за това, за което говорим от момента, в който това е станало тема на дневния ред на обществото. Нещо, за което говорим от години и за което се опитваме да спрем и се надявам с всички възможни сили и средства да спрем. Адвокат Сталев, вашето мнение за Истанбулската конвенция, какъв е вашия коментар и какви са вашите притеснения във връзка с нея? Първо, няма да бъда политически коректен. Истанбулската конвенция е част от геноцида, който се осъществява срещу българския народ и срещу етническите българи. Целта е разрушаването на християнското семейство. Но откъде идва поръчката? Това е по-важното. От англосаксонския свят и от сионистите. Трябва да си го кажем. От сионистите идва поръчката. Това е поредният заговор срещу свещеното ни отечество. Винаги англосаксонският свят е правил заговори срещу България. Независимо, че много хора не вярват на заговора срещу България или на световната конспирация. Но това е конспирацията. Жените и децата са достатъчно защитени в Република България. Имаме наказателен кодекс. Вие сте действащ конституцията... адвокат. Лош ли ни е кодекса, наказателния кодекс? Лоша ли е българската конституция, че трябва да ги променяме във връзка с Истанбулската конвенция? Нищо не трябва да променяме. Конституцията защитава блестящо правата на жените и на децата. Семейният кодекс защитава правата на жените и на децата. Имаме закон за домашното насилие, който защитава правата на жените. Имаме и наказателен кодекс. Но целта е тази. Още един път да повторя. Разрушаването на българското семейство и изчезването на мъжа в българското общество. Ние от Атака сме категорични. Ратифицирането на Истанбулската конвенция ще заличи ценностите и традициите на православния ни род, написа лидера на партия Атака в социалната мрежа Facebook. Господин Димитров, всъщност и адвокат Стефан Сталев това каза, но има ли наистина натиск от Брюксел през призмата на сегашното ни европредседателство, наистина тази конвенция да бъде ратифицирана? Да, и мисля, че това се вижда ясно, както се коментира и през събота и неделя. Всъщност, външният натиск те първа започва, защото ние успяхме за сега да отложим този процес, успяхме за сега под натиска и на цялото българско общество, и на православната църква, и под това, което ние правим като Обединени патриоти в Народното събрание, за сега да спрем хода на Истанбулската конвенция, само че очевидно тези, които стоят в Америка по две седмици на инструктаж, че визирам председателя на парламентарната група на ГЕРБ, очевидно явно там получават различна насока и различен инструктаж за това какво трябва да се случи. Явно тези хора ще продължат да упражняват натиск над българската държава и във връзка с председателството, но не само. Това е една тяхна стара битка, една наистина целящо да разруши консервативните и традиционните християнски ценности в България. Само че не мисля, че ще им се случи, защото тук няма цена, която е твърде висока, за да спреш нещо подобно. Редица държави не са ратифицирали Истанбулската конвенция. Тя не се отнася само до държавите в Европейския съюз. Тук исках точно това добавя. Включително и Съединените американски щати също не е ратифицирали Истанбулската конвенция. Защо ние трябва да го правим?
точно това е въпросът. Защо експериментът който трябва да продължава с нас? Явно това е голямата цел, всъщност да бъде разрушено обществото, изобщо да бъдат разрушени националните идентичности в Европа. По много причини, много пъти сме говорили. Битката е така многокомпонентна. И за да бъдеш превърнат в пазар, за да бъдеш унищожен като идентичност и смисъл, и за да бъдеш превърнат в нещо, което не може да се съпротивлява на тези сили, които стоят от другата страна, тези, които прокарват въпросната конвенция. Споделяте ли това мнение, доктор Старов? Разбира се, че го споделям. От друга страна, Истанбулската конвенция е част от планът, от зловещия план Ранът, който вече се е изпълнил на 100%. Щом ни има само, все още като народ, може би не се изпълни. Само това липсваше. Истанбулската конвенция. В момента те искат да развратят българското общество. Началото на 90-те години имаше един много хубав роман на руския писател Игор Бунич. Той се казваше «Полигонът на сатаната». България вече се е превърнала в полигон на сатаната. Тук се осъществяват експериментите на Съединените американски щати и на Европейския съюз. Те искат промяна. Промяна на личността в България. Промяна на съзнанието на децата и на жените и на мъжете. И за съжаление успяват към настоящият момент. Тъй като българският народ голяма част спи в момента арабски сън. Ако не се вдигне българският народ на борба срещу Истанбулската конвенция, но този път той трябва да бъде воден от Българската православна църква. От висшия клир на Българската православна църква. Те застанаха. Те застанаха и изразиха ясна позиция. Трябва да има литийни шествия в цялата страна. Отпред с икони на Исус Христос, на Богородица, на Свети Иван Рилски. Само по този начин можем да постигнем духовна победа срещу тези, които искат да напоробят. За съжаление, те почти се напоробили, трябва да си го кажем. Българският народ трябва да излезне на масови протести. Тук ще си позволя обаче да влезна в лек дебат, както се казва с вас. Ако беше до край смачкан българския народ и беше осъществена вече въпросната програма, за която говорим, все пак нямаше да има такава съпротива, каквато срещаме. Трябва да се благодари, разбира се, на Православната църква за позицията. Все пак има и сили в Народното събрание, пак визирам Обединени патриоти. Виждате и Волен Сидоров какво прави през седмицата и преди това. Пак казвам, няма твърде висока цена. Да, всъщност, аз това е темата, която съм поставил. Допълваните християни. Кабинетът пада минали Истанбулската конвенция. Да решава господин Цветанов какво нареждане ще дава към своите парламентаристи. Абсолютно. Това исках да подчертая. Това искам да кажа. Всъщност, това правителство няма как да оцелее, ако си представя, че е възможно да прокара нещо подобно и ние да участваме в него. Тоест, те трябва да преценят. Ние, понеже откакто сме дошли, говорим за стабилност, и за икономически растеж, и за всички тези неща, които съхраняват българския народ и българското общество. С една такава конвенция всичко това отива на вятъра. Тоест, то е невъзможно. Трябва ли да питаме българския народ чрез референдум? Какъв твой коментар за тази тема да се проведе референдум по темата Истанбулска конвенция? Аз смятам, че дори трябва да се разшири темата. Мятам, че веднъж завинаги трябва да бъде решен въпрос и мисля, че това е позицията и на партия Атака като цяло. Мисля, че ако това е въпрос на дебат, разбира се, и смятам, че е възможно да стане, но мисля, че тук темата може да се разшири, за да бъде доста по-категорично, да бъдат спрени всички тези опити, освен за тези налагания, които се опитват да реализират, защо да не се включи въпроса и за американските бази, например. Защото всичко това е част от едно. Ще харчим 50 милиона за един референдум, тази да включим. И още въпроси. Да, които са точно толкова важни и са точно в тази посока, така или иначе. Адвокат Старев, вие как мислите по този въпрос относно референдум? Имате ли позиция? Все пак говорим за една сериозни така, финансови средства от страна на държавата. Допитваме българския народ. Според мен не трябва да се провежда референдум. В момента, в настоящият момент, Народното събрание има достатъчно депутати, които да гласуват срещу Истанбулската конвенция. Представете си, ако българският народ не отиде масово да гласува на референдума. И ако не стигнат гласовете, тогава какво правим? Имайте го предвид. При положение, че всички медии в момента манипулират съзнанието на българския народ. Да, между другото, казионните медии от сутрин до вечер, големите телевизии ни дадоха в какви ли не полове, за да ни внушат, че това е окей. Аз мисля, че обаче е възможно да се случи. Не мисля, че българското общество го приема и това се вижда ясно. И въпросът е тук, че все пак тази битка я водим за българите. Ако те не са готови да я водят също,
няма добре. Как да се случи. Основното притеснение, което е особено към българските родители, а именно всеохватно сексуално образование във втори, трети, четвърти клас, тъй дори преди училището. Какво е джендър и как това ще се обясни на малките деца? Що е то джендър? Нямате право да обяснявате на вашите деца дали то е момченце или момиченце. То като навърши пълнолетие, само трябва да реши. И това са само редица подусловия, подточки, нормативни актове и уредби, които ще влязат малко или много, ако, не дай си Боже, конвенцията се осъществи. Как нашето общество би могло въобще готово за подобно нещо? Българският народ трябва да отхвърли така наречените западни ценности. Вижда се, че Европейския съюз пропагандира извратени морални ценности и разврат. Аз не мога да се съглася с начина, по който Европейския съюз налага на народите в Европа. Англосаксонският свят е по същия начин. Това са разложени общества. Българският народ трябва да разбере, че нашето място не е в Европейския съюз. Аз съм евроскептик и категорично заявявам, България незабавно трябва да напусне Европейския съюз и НАТО. Нашия път е в Евразийския съюз. Независимо какво ще му обвинят, че съм русофил, това няма никакво значение. Нашия път е в Евразийския съюз. Откъдето част от древните българи са дошли на тази земя. Те идват от изток, древните българи, част от тях. Крис, адвокат Старев засяга тук няколко аспекта на въпроса, но ако мога да прехвърля към този, да запазим християнските семейни ценности. Да, Европейския съюз не ни предлага този път в интерес на истината. Затова и точно ние от Атака никога не сме и говорили нещо положително в този момент. Не, дори сме напротив, предлагали сме алтернатива за това да се промени този съюз, ако иска да продължи да съществува, защото още от момента, в който избра да стъпи на други ценности, а не на християнските, т.е. ратифицирането на Лисабонския тогава договор, това лиши Европа от нейната здрава основа и избра да тръгне по друг път. Пътя, по който тръгна, води до тук, до където се намираме в момента. Положението в самата Европа е изключително тежко и трудно. Почти невъзможно. Ако потърси изход и има намерение да продължава да съществува този съюз, определено трябва да помисли за важните неща, т.е. сигурността на европейските граждани, защото ни залива огромна вълна от Близкия изток, от голямата си част от неясни субекти и елементи или направо откровени терористи, макар че една най-малка част от тези, които правиха атентати, бяха трето поколение. Представете си какви са новите граждани, Брюксел, Франция. В Европейския съюз и в неговата така символична столица, ако не разберат, че има по-важни въпроси от това да се занимават с развръщаването на европейското население изобщо, ще спре да съществува и това е повече от ясно. Адвокат Сталев, всъщност Истанбулската конвенция до известна степен измести основните теми, които би трябвало да са за нашите ежедневие. Тук вече месец и половина говорим за конвенцията, дали има или няма трети пол. Какво за Бога е джендър? Можехме да говорим за това как да се реши проблема с демографската криза, разговор, от който говорихме до преди половин час, стоито на Добро утро, българи. Да търсим методи и начини за повишаване на доходите на българския народ. Редица по-важни теми, но всъщност поради една или друга причина, ето и ние влизаме в тази спирала, за да може да обясняваме, нали, на хората, които ни гледат в момента, защо тя е опасна за нас. Много добре го казахте. Управляващите, управлявани от партия ГЕРБ, партия ГРОБ, съжалявам, че така ги наричам, граждани за европейско разграване на България, това е ГЕРБ, те са получили инструкции, вкарвайки Истанбулската конвенция на дневен ред и всички медии само за това говорят, се отклонява вниманието от важните социални проблеми на българското общество. А българският етнос изчезва. Какво значи български народ? Трябва да говорим за българския етнос. Българският етнос изчезва. Къде отиде борбата срещу монополите? Трябва да продължим тази битка. Срещу монополите и частните съдебни изпълнители. Те са част от геноцида, който се провежда срещу българския народ. На много фронтове сме изправени, като че ли. Да, разбира се. Кристиане, добре, един последен въпрос и към двамата. Всяка седмица се провеждат протести срещу ратификацията на Истанбулската конвенция. Бихте ли отишли на тези протести? Бихте ли ги подкрепили? Те са граждански, свободни, не са от някоя организация. Адвокат Старев. Моето мнение е, че българските националисти трябва да водят тези протести, тъй като иначе ще се размиват нещата. Трябва да има радикална позиция. И този път трябва да призовеме Българската православна църква, отново го заявявам.
Тя трябва да оглави тези литийни шествия. Тя трябва да обедини българския народ в тази свещена битка. Тъй като иначе е застрашен нашия морал, бит, култура, самоличност и традиции. Адвокат Старев, аз ги виждам така нещата и веднага с това коментар за, на Кристиан. Българските националисти водят битката в Народното събрание, в законодателната, в изпълнителната власт, а отвънка електората, привърженици, съратници, съединеници трябва да ги подкрепят. Поне това е моята визия. Крис? Тук смятам да повторя това, което вече беше заявено веднъж и беше казано ясно пред обществото. Всъщност, битката на тези, които обичат така лицемерно да, да прекарват през скрити мотиви, всъщност най-притеснителните и гнусни неща, които са се случвали през последните години, чуха ясно още в неделя какво ще се случи, ако продължават да се опитват да оговорят един от лидерите на Обединени патриоти, в случая визиран Валери Симеонов, и неговите народни представители да помогнат за тази конвенция. Позицията на лидера на Атака Волен Сидоров беше изключително ясна. Всеки един народен представител от Обединени патриоти, който си помисли, че по какъвто и да било начин може да, независимо вече от коя от групите, може да си помисли дори да подкрепи, независимо по какъв начин, да, повтарям, да, конвенцията, се подава оставка като председател и на парламентарната група и се излиза, може би... А депутатът е предложен за изключване? Разбира се. Това е нещо, което, разбира се, трябва да се достигне и като цялостна визия, защото това са нашите ценности. Ние не сме либерали, ние не сме чуждопоклонници, не сме някакви чужди слуги. Нашия смисъл, нашата причина да присъстваме и да участваме в политиката, въобще Волен Сидоров да създаде Атака през 2005 година и сега да достигнем до тук, където сме в момента, е да защитаваме българския народ, традиционните християнски консервативни ценности. Ако някой си мисли, че може да застане от другата страна, има АЛДЕ, има ДПС, има либерал в същи кръгове, да ходи там.